tas večers esos pokojās, šitā to tā kā bēk nalau, ja dosan diska. Či advokāta ir tēmi sa napraina interesēm. Jis ir paliks ja 42 svešti. Да город в пъкала всички изчадят, как градски маймуни. Да и да знаете, не съм дал дарение на църква. Дарение е хуй. И така. Тук са ни убити. Се опитах ти да ни убити, но не на номер. Да са и бети всички изчади. Полицай критикус да се шиба. Това ще го побъркам в групата Кавал, докато не ме блокира, че пише за него. И то педерас адвоката, продрома се той. И всичките маймуни, оня Хасан ли се каже да ни блъсне? Той път ще го намера и ще му такъв съд, че му дам на място, че ще го самоли за майка си. Да иди при нея. Си прави опити за самоубийство с нас. Ние сме живи и здрави и следва ада ще видите вие скоро време. Козари дрипали. Аз пожалих, оня не го прибивам да мога го съдим. Вие ще му правите на маймуна.